Новости от Иритрейд. Ще ги видите първи, ако сте сред гостите на най-голямото изложение за агротехника у нас Бата Агро. Ето информацията в аванс. Иритрейд отново ще заложи на водещия бранд Deutz-Fahr. В центъра на вниманието ще бъдат тракторите Deutz-Fahr, Agrotron 7250 и 9340, които са носители на редица награди като трактор на годината и златен трактор за дизайн. Иритрейд ще представи на Бата Агро пролет и трактори Deutz-Fahr от серия 5C и 5G, предлагащи максимална универсалност и ненадмината гъвкавост. При серия 6 нововъведенията са в посока на по-голям комфорт и удобство при работа. При зърноприбиращите машини ще бъде представен модел от серията C7, предоставящ комфорт и висока производителност. Той е сламотръсна технология с класическа вършачна система или дву- и трибарабанна, която осигурява висок комфорт при всеки един режим на работа и при всяка култура. С този зърнокомбайн могат да се прибират еднакво добре и с отлично качество както есенници, така и пролетници. Продуктовата гама на Иритрейд ще бъде допълнена от косачки, балировачки и челни товарачи.